Живея под наем и не мога да променя много в интериора. Можеш. Ето 4 бюджетни идеи, които работят веднага. Първо, килимът. Това е най-бързата трансформация, която можеш да направиш. Слагаш го за 5 минути и цялата стая вече изглежда различно. През 2026 забрави студените тонове. Трендът е към топли, естествени цветове и текстури. А ако искаш уют, избери теракота, охра или топло кафяво. Ако търсиш свежест, заложи на пастелно зелено или меко жълто. А ако искаш по-луксозно усещане, дълбокото зелено и тюркоазът работят страхотно. А дизайнът? Колкото по-естествени текстуриран изглежда килимът, толкова по-актуален е. В зависимост от бюджета ти, можеш да избереш между изкуствени или естествени материи. Изкуствените килими са по-достъпни и лесни за поддръжка, което ги прави идеални за краткосрочен наем. Вълнените са по-луксозен избор, но дават истинска топлина и усещане за качество за много години. И най-хубавото, взимаш го със себе си, когато се местиш. Второ, много лесно можеш да добавиш нов живот с възглавници. Просто смени калъвките, за да подхождат на килима и диванът вече изглежда като нов. Трето, пердетата също правят огромна разлика. По-светлите ефирни материи веднага отварят пространството. И четвърто, добави един силен акцент, като ваза или лампа в по-наситен цвят, за да придадеш характер. Запази това видео и последвай Камко за още бързи идеи за промяна у дома.